Здравей, Гала! Лято е, а аз съм в прекрасно настроение, защото е готов най-новият ми клип «Лято, слънце, море». Какво любопитно се случи на снимачната площадка, идвам да ти разкажа с удоволствие. Още интересни случки от нашата екскурзия с моя син Крис в Доминикана, идвам лично да ти разкажа в твоето студио. Приготвяй кафето, идвам след малко. Здравейте, добре дошли на кафе. Кафето моето е приготвено за Нелина след мъничко, защото наистина има доста неща, за които да ни разкаже. Не е била много отдавна наш гост, но сега отиваме в едно биостопанство. Знаете, че вчера стартирахме нашата биоседмица, в която ви представяме различни ферми, биостопанства, в които се отглеждат нетрадиционни за нашите географски ширини продукти. Вчера, например, опитахме шоколадови домати, шарени домати, индиго домати. Беше много интересно. Днес обещавам отново да е така. Отиваме някъде около Белоградчишките скали, където се отглеждат ягоди под звуците на Моцарт. Репортера ми Ваня е там и сега ще ни каже точно къде сме и кои са събеседниците ни. Ванче, чуваш ли ме? Да, здравей, Гала. Намирам се в землището на село Средогрив, което се намира на 15 км от Белоградчик. Това е фермата за биоягоди на младото семейство Джеджерови. Това са Иво и Андриана, които стопанисват фермата. Намираме се точно пред фотоволтаичния панел, който зарежда плеера, благодарение на който ягодите денонощно слушат музика, Моцарт и друга музика, за която ще си говорим малко по-късно. Чакам с нетърпение. Преди това обаче искам да ви попитам. Чуват ли ме, само ми кажи, за да ги поздравя и тях. Здравейте! Аз чувам, да. Здравейте! Тогава предайте и Нади поздрави от мен. Много ми е приятно и ми е много интересно всичко, което ще ни покажете и разкажете днес. Ванчето вече е успяла да види някои неща. Само на зрителите съм казала за музиката на Моцарт, но вие поливате ягодите с структурирана вода, съобразявате с фазите на Луната. За всички тези неща ще ни разкажете, както и за принципите на когителността. Признавам си, нищо не знам за това. Гала, наистина има много интересни неща на това поле с ягоди, но преди да започнем да ги коментираме и разглеждаме поетапно, искам да ви попитам как всъщност се захванахте с това, защото нито един от двама ви не е агроном или земеделец. Да, наистина никога не сме се занимавали с земеделие преди това. Аз съм финансист, работила съм в различни индустрии, на различни нива. Иво също е завършил международни икономически отношения в София и след това менеджмент в Лондон. Но решава да се върне в България след години работа в Лондон. Да, де-факто върнах се от Лондон. Не знам причината дали е интересна. В момента, в който ми доскоча работата там, когато се превърна мечтаната, всъщност, работата мечта се превърна в сиво ежедневие. И вече нямаше достатъчно предизвикателства, неща, които да ни изкарват извън зоната на комфорт, каквито са в момента тези неща, които правим. Иво, защо точно ягоди? Аз разбрах, че всъщност от твой приятел идва идеята да се занимавате точно с ягоди. Да, от моя приятел от УНСС, с който сме учили заедно в София, той живееше в чужбина, работеше в хранително-вкусовата промишленост и предложи, че може да подсигури пазар за Западна Европа за почти неограничено количество ягоди, стига да има кой да ги произвежда. И така, лека по лека, всъщност началото се обърнахме към Нади баща й, който е от този край, от Видин. Той пък ни свърза с нашия сегашен съдружник Людмил, който е там до караваната, с дългогодишен опит в отглеждането на ягоди за износ. И така, лека по лека, той намери тук и местата. И се разбрахме. Той отговаря за производствения процес, аз отговарям за пазарите и за финансиране, европейски програми, фонд за меделие. И единствено и само ягоди ли отглеждате, Иво, или имате и други насъждения? Ами имаме и други насъждения на около 10 км зад това хълмче. Там има капини, има лини за сега. И може би малко боровинки в бъдеще ще пробваме, да. Някакви количества плодове, зеленчуци, чисти, като за нас и наши приятели.
Само да кажа, че е много красиво наоколо, понеже камерата ни показва на хълмовете наоколо, зеленината. Аз си мисля, че тези ягоди биха се чувствали прекрасно и без музиката на Моцарта. Като прибавим и нея, сигурно ще е още по-добре всичко, което се получава като продукт, като крайен резултат. Но аз ще ви помоля със Сади първо да ми разкажете за принципите на когителността, защото наистина си признавам, не знам нищо как се отглеждат зеленчуци, съобразявайки се с тези принципи и какви са те. Да, ами принципите на когителността като цяло може да се каже, че са принципите, законите, по които функционира всичко във Вселената, де-факто. Аз ви предлагам, докато ми разкажеш, да тръгнем да се разхождаме, защото наистина е доста голяма площа, 100 декара. Имаме да разглеждаме и някои интересни неща натам. Значи още Хермес Трисмегист, преди хиляди години, преди новата ера, написва едни 8 принципа. Но при нас всъщност нещата дойдоха, вдъхновението, което откъде го получихме за да правим тези неща и тези експерименти тук на полето, дойдоха от една теория, казва се теория от когителността, създадена от един български квантов физик. Когиталност, името когиталност идва от латинската дума когито, която означава мисля. Рене Декарт казва когито ерго сум, което означава мисля следователно съм. Тоест, когиталност означава и мисловност един вид. Или цялата Вселена, въобще всичко общото енергийно информационно поле, може да се каже също. Теорията всъщност е и ежедневна практика, тя не е само теория, ми тя обобщава един вид ежедневна практика за себепознание, за личностно развитие, за откриване на собствените човешки потенциали и способности, разкриване на неподозирани способности и развиването им съответно. Иво, ориентирано към човека, мога да разбера теорията, но тук говорим за зеленчуци, отглеждане на ягоди. Какви принципи от когителността? Ами да, тук му исках да направя връзката, да. Значи тази теория всъщност, уникалното при нея е, че тя събира в нея множество науки, като квантова физика, вълнова генетика, вихрова математика, биология, химия, психология, философия, дори и малко теология. И обяснява нещо, което редица велики учени са твърдяли, като Нютон, примерно, Менделеев, Алберт Айнщайн, Никола Тесла, които говорят за етера. Де факто теорията обяснява, че всичко във Вселената, видимо-невидимо, е взаимосвързано енергийно. Тоест нещо като енергийна паежина. И че всяко нещо е съставено от едни и същи частици, които са мислещи. И те са в мигновена връзка помежду си. И осъзнавайки тези неща, де факто, ние приемаме растенията като мислещи, защото тези частици са мислещи. И може да се каже, че по този начин ние осъзнаваме връзката с всяка една точка във Вселената. Независимо дали е растение, животно, камък. И затова може и с две думи да се каже, че отглеждайки растения по принципите на когителността, означава отношение към растенията като към мислещи същества. Тоест, ние вярваме, че те имат преживявания, могат да страдат, могат да са щастливи, така ли? Ами да, да, и Ади може да каже някои неща тук за... За съжаление, вие ми казвате, че Ади не ме чува, така че казвайте. Последните години има научни изследвания, че всъщност растенията имат подобно на нервна система. Английски, австралийски и полски учени провеждат редица експерименти, доказвайки това. Като Варшавски университет правят следния експеримент. Облъчват със светлина едно листо от растение. И след това наблюдават химичните реакции, които се предизвикват в цялото растение, не само в облъченото листо, дори и на тъмно, без светлина, когато е растението. Тоест, има специални клетки, които предават информацията за светлината и почват да тъкат химични процеси.
които са свързани с светлината. Така че, наистина, растенията, имайки такава нервна система, те се вълнуват от окалящата ги среда и от отношението към тях. Да. И това са последните научни доказателства. Отделно, Клив Бакстър, той е американски служител на ЦРУ, който се е занимавал с детектор на лъжата и случайно открива, че растенията притежават всъщност емоции, дори като човека. Решава един ден просто да свърже листата на растението драцена, като преди това го е полял, с полиграфа. И точно този експеримент виждаме в момента. Кривата на полиграфа. По принцип, след като е полято растението, трябва да се намали съпротивлението и да се увеличи проводимостта и кривата да тръгне нагоре. Но всъщност кривата тръгва надолу, подобно на честотата на трептенията на човека, на човешките емоции. И всъщност все едно растението се радва, че е пило вода. Което също е още едно доказателство, че те също имат своите емоции. Аз знам, че вие общувате със своите ягоди. Кажете ми, има ли общуването с растения правила? Кога? Как трябва да се прави? Може би трябваше още малко да разширим предишния въпрос и тогава да преминем на този, но окей. Добави, ако има нещо. Правилото всъщност... Да. Всъщност правилото е, че не трябва да има правила, ако може така да се каже. Не трябва да си поставяме в някакви рамки, в някакви прекалени очаквания. И трябва после да се отпуснем, да отпуснем контрола. И тогава ние можем в един момент да осъществим достъп до това общо енергийно информационно поле, което е етер или някои го наричат Акаша, някои го наричат източника, някои го наричат вселенски разум и така нататък. Има различни начини за упражняване до достигане на такова нещо. То де-факто е като изпадане в състояние, в будно състояние и осъществяване на този контакт. При йогата, например, това отнема от порядъка на 25-30 години упражнения ежедневни, физически. Има други упражнения, които са разработени от Академия Когиталност с продължение на десетина години. Част от информацията за тях е взета от... Те са изрисувани дори в египетските пирамиди. Част от информацията за тези упражнения са взети и от иероглифите от Царичина. И те се обясняват на семинарите когиталност. Всъщност нашето вдъхновение оттам започна, от посещението на този двудневен семинар. Там осъзнахме тези неща, връзката, че ние сме част от цялото, цялото е част от нас и че всъщност ние сме тук, за да творим, с любов. Може би сега ще попитам нещо, което няма да съм формулирала съвсем правилно въпроса, но се надявам да получа правилен отговор. Едва ли е възможно да стане в голяма ферма като вашата? Но вярно ли, че ако имаме мъничко наше стопанство и докосваме по време на пълнолуние всяко от растенията, т.е. обърнем му някакво внимание, докоснем листенцата, то по някакъв начин ще се зареди така, че плода му да ни носи след това здраве с енергията, която на нас ни е необходима, за да ни направи цялостни, за да... Да ни лекува. Аз всъщност това беше, което исках да допълня преди още с първия въпрос, че всъщност теорията на когиталността доказва и обяснява, че от една страна всичко във Вселената е съставено от едни и същи частици, които не са твърди, те са вихър от енергия или вълна или честота, вибрация. И всяко нещо, всяко същество е всъщност едно енергийно поле с едно протонно защитно поле. И тези енергийни полета си взаимодействат. Тоест, ние си взаимодействаме с растенията. Музиката също е честота и вибрация. Песните, говора, всяка дума има някаква вибрация. Емоциите също, мислите. Всички тези неща са някакъв вид частотна вибрация, чрез която си взаимодействаме. Тоест, ние, нашето енергийно поле може да си взаимодейства с енергийното поле на растението, чрез музика, чрез пипане, чрез мисли също.
И това нещо, древните българи са го знали още преди хиляди години. То не е нещо толкова ново, просто ние преоткриваме много от нещата, защото днешно време е с науки и науки не вярваме и сме се филтрирали де-факто. Но ако отидем в поселата да разпитаме някои баби, те ще кажат, че техните баби на времето, като са засаждали житото, са стъпвали боси отгоре, защото по този начин директния контакт с семената и чрез потните жлези, въобще кожата, като се допре, по този начин се взаимодействат полетата. И при взаимодействие се получават различни резонанси и допълване на частотни характеристики. Един вид, то растението всъщност то е тук, за да ни служи. Мисията на растението, за да служи на хората. Да бъде изядено с любов, да помогне на хората. И то по този начин растението приема, като опознае всъщност, чрез енергийното взаимодействие между енергийното поле на човека и енергийното поле на растението, растението един вид опознава човека, който го е засадил, или собственика на полето, с който е влезен в контакт. И по този начин то събира безценни частоти, информация, енергии от космоса, от всичко. От земята, а кажи ми с музиката как се случват. Ги насочва към човека. Да. Кажи ми да. С музиката как се случват нещата. Да. Предполагам, че подобен ефект очакваме и от музиката, може би да. От вибрации, да. От частоти. Защо точно Моцарт? Ами, музиката, и Масаро Емото го е потвърдил, че музиката влияе всъщност върху водата и ние, структурирайки водата чрез музиката, водата през поливната система влиза в растенията. Растенията са 90%, или плода е до 90% вода, растенията са малко по-малко, мисля, че. Де-факто, това се получава като музиката въздейства, да, върху растението, чрез водата в растението, в листата, в корените, която вода се структурира от тези частоти на музиката. Зависимо от това каква е музиката. Сега и нашата каква музика малко да е малко по-специфична. Ами, да, питах се за Моцарт. Моцарт е бил, така наречен, гений. Всъщност той е влизал или осъществявал е контакт с това поле, за което говорихме преди малко, с етера или енергийно-информационното вселенско поле. И оттам всъщност е черпил вдъхновение и самите мелодии, те затова са толкова хармонични, защото те идват оттам. Това е все едно хармонията на природата, хармонията на Вселената. И той така ги пресъздава, че ако сега ние пък същата музика я поднесем на растения, те един вид по-естествен някакси се свързват. Може би ти ще го обясниш по-добре, Ади. Да, искам Яди малко да я включим, Ванче. Да, има ли някакви частоти специфични? Трябва ли нещо? Да, нещо доста изследвания за музиката, специално на Моцарт върху растения. Още през 60-70-те години в Штатите, например, американска композиторка Дороти Ретъкър, тя поставя в камери отделни растения и пуска различни музики. Като след експеримента се наблюдава, че растенията, които са слушали Моцарт, са най-здрави, най-бързо са израснали, са най-устойчиви и дори са се наклонили към източника на музиката, към радиото или там каквото устройство. Пък тези, които са слушали рок музика, те са се наклонили наобратно и са били по-хилави, по-ниски, по-неустойчиви. Аз обаче чух, че освен класическа музика, пускате и друг вид музика, медитативна, някакви други по-специфични звуци. Разкажи ми малко повече за тях. Да, това са специални частоти, като например такива, които се чуват от космоса. Това са звуците на Земята. Те са нещо като звуци на делфинчета или на птици, които имат особено въздействие. Освен това гърлено пеене, тибетско гърлено пеене, което всъщност е най-близко до музиката на природата. Това, което на мен ми беше доста интересно, че всъщност има и ваше изпълнение на диска, който слушат растенията. Направихме си експеримента. Не твърдим, че можем да пеем гърлено пеене, много бихме желали, защото в момента зрителите не го чуват, между другото.
Всъщност това са от Тува, региона, тибетската част на Сибир. И в Монголия също има гърлено пеене, всъщност, което идва пак от древните българи, но е друга тема. Но то е нещо като нестинарските танци в България. То се предават поколение на поколение. И гърленото пеене, статистиката е, че около 60% от хората, които пеят истински гърлено пеене, докато пеят, изпадат в това състояние. Тоест, будно състояние, осъществяват контакт с това поле, което е около нас и вътре в нас. И вот тъй като трябва да видим реклама, трябва да спрем за мъничко. Само ми кажи, денонощно ли се пуска музиката? Да, денонощно, целогодишно. И ми кажи, значи, наблизо до вас видях път асфалтиран, ми показа като че ли камерата преди мъничко. Оттам, ако мине човек, може ли да чуе музиката? Толкова силно ли се пуска или не? Ами, ако спре за миг, ще чуе музиката, да, но зависи пак кое е точно изпълнение, защото при класическата музика на моменти намаля. Да, нали, медитативната музика също е, нали, тя не е като ритъм басо. Връщаме се при вас след мъничко. Трябва да видим... Аз, че понякога дори в селото го чуват. Ванче, трябва да видим реклама. Съжалявам, но е доста интересно това, което предстои също с структурирането на водата, с която се полива. Веднага след рекламата продължаваме. Днес, във втория ден от нашата биоседмица, гостуваме във фирма край Белоградчик за производство ферма. За производство на ягоди научихме от списание Ева за нея. И ми е много приятно да се срещнем с двама млади хора, които отглеждат ягодите, съобразявайки се с принципите на когителността. Вече разбрахме какво е под музиката на Моцарт и други прекрасни звуци. Поливайки се структурирана вода, съобразявайки с фазите на луна. Ванче, към вас. Точно за фазите на луната искам да поговорим малко повече, Гала. Споменахме, че е добре по време на пълнолуния растенията да се докосват. По какъв друг начин се съобразявате с лунния календар? Значи, лунния календар, по-точно земеделския лунен календар, започва всъщност разработване от австриеца Рудолф Штайнер. И от германката Мария Тун, също има доста написани неща по тази тема. В общи линии те препоръчват кога какво да се прави, като агротехнически дейности, в зависимост от фазите на Луната. Тоест, дали Луната, не само Луната, ами и други планети, защото се оказва, че в зависимост от констелацията на различните планети, разположението им спрямо Земята, всяка планета оказва някакво влияние енергийно върху Земята и всичко това е изследвано и с експерименти, и от хора, които всъщност също са влизали в това поле и са черпили там информация, са написали много неща. И като някакъв пример, да речем, се оказва, че Луната, когато е най-близко до Земята, тогава соковете на растенията слизат долу в корените. Пък когато и в тези периоди на Луната е подходящо, например, за рязане на листа, защото соковете са в корените, или за презасаждане. Или може би да извадим моркови, или картофи, или грудкови зеленчуци, които тогава сигурно са много богати на сокове. Ами точно, да. Точно така, да. Тези зеленчуци, които ги едем, де-факто, кореновите. А пък, да, под земята. А пък... Обратно, когато Луната е най-далеч от Земята, тогава пък соковете отиват нагоре в листата и в съответно плодовете, ако има плодове. И съответно тогава късате съответно... най-сладките, може би, ягоди. Да. Тогава, ако времето позволи, разбира се. Нали, казваме, съобразяваме се доколкото можем. Не сме чак толкова стриктни и дисциплинирани. То и с тези метеорологични условия днешно време не може човек. С 2014 година имахме почти 40 дни дъждовни всеки ден. Сега понякога и финансови затруднения имаме, трябва да изчакаме няколко дни и то се получава забавяне, колкото да искаме, но се опитваме, когато можем. Да. Ади, знам, че ти да ми разкажеш, че когато Луната преминава през дадените съзвездия, също се съобразявате по някакъв начин. Да, когато преминава през огнените знаци, Овен, Стрелец и
казах. Да, през огнените астрологични знаци. Тогава те въздействат благотворно на житните и на плодните растения. И тогава е подходящо да се окопават, засаждат, поливат и всякакви такива агротехнически мероприятия. През земните знаци Дева, Козирог, Телец, да, те също влияят добре на плодните растения, когато луната е пред тях. Водните знаци пък с тяхните импулси, там това са рак, скорпион и риба, с тяхните импулси влияят добре на листата на растенията, които ползваме за храна. И въздушните пък знаци влияят за на цветните растения. Да. Знаци, водолеи и везни. Да. Понеже сме близо до бидоните с вода, предлагам вече да се запътим натам, за да ми разкажете малко повече. Вие поливате всъщност вашите ягоди с структурирана вода. Освен това, чрез нея ги предпазвате от болести и вредители. Това е много интересно да ни разкажете как всъщност се случва. Ами, добре, мисля, че Иво може би е по-добър в технологията. Иво? Да, ами... Значи, откъде да започнем. Структурираната вода всъщност е вода, при която молекулите на водата променят ъглите помежду си. Аз не съм учен, казвам го така съвсем опитно. Ето ги бидоните с вода, това са, нали? Да. И се променя броя на тях в кластерите. Например, стават по-малки кластерите, по този начин освоява по-лесно водата. Структурната вода е един вид, може да се нарече и светена вода, защото то няма голяма разлика между това дали в църквата отчето ще изкаже някаква молитва пред едно канче с вода, той пак с мисли и с думи оказва влияние върху водата. Водата всъщност се структурира, тя приема информация от полето, в което се намира, т.е. от средата. Или слагаме една чаша или някакъв съд с вода в едно енергийно поле, и тази вода ще поеме информацията или вибрациите от това енергийно поле. А ние с тези дискове създаваме едно такова енергийно поле. За да може кажем, че да водата всъщност е от река Лом, която се намира точно до нас. И вие я структурирате с помощта на тези дискове. Разкажете ни как става това. Ами с дисковете, значи се... Нека да повдигнем да покажем. Да, добре. Ето ги примерно. Шестоъгълна форма, 19 диска общо. Мога да ви кажа защо шестоъгълна точно. Да, разкажи ни. Ами, шестоъгълните структури един вид привличат енергия и засилват. Тя е, енергията, която си между Земята и Вселената, или която постоянно се движи, така да се каже, когато минава през определени структури, тя се променя, тя се завихря по някакъв начин. Дисковете, например, един компакт диск, записа му, нали, с лазер, с един вид дупчици в него. Нека обясним, че това не са обикновени дискове, те са енергийно заредени. Да ни разкажеш всъщност да, как се случва това. Тук става въпрос за една технология на IC Medical, се казва, организацията, която го предлага това безплатно в интернет. Те качват всъщност... Значи, установено е, че всяко активно вещество на препарат, какъвто и да е той, дори и лекарство, има някакви свръхслаби излъчвания. Енергийни, пак вибрационни. И с помощта на лазер, някаква лазерна технология, сега не им знам съвсем в детайли техните неща, но някакси се облъчва този препарат, при който се получава отражение на точно тези свръхслаби излъчвания, т.е. като информационно копие. И тази информация, това информационно копие се запаметява, първо се качва се записва по някакъв начин, качва се на техните сервери в интернет и човек може да си свали от интернет безплатно на диска информационно копие на конкретен препарат. Което означава, че диска, намиращ се под бидона, той се слага с етикета надолу или с записа нагоре към водата, енергията, преминаваща през тези малки дупчици, тя се завихря
и оформя едно... Тя се завиха под формата на бутилката на Клайн, така наречената. И отстрани погледнато като торидно поле. Т.е. едно един огромен спасителен пояс около нас. Да. Поле около 2 метра радиус. Mm-hmm. И водата приема всички тези информацията от всички тези копия в дисковете записани и ги поема в водата. Водата за паметта. Аз ви предлагам да видим как се вкарва информацията доказано, и как се правят дисковете и след това ще продължим сега от едно видео от доктор Марина Логвиненко. В IC проекта аз работя вече 4 години. През това време, използвайки тези методи на това природно явление, а природно явление свръхслаби излъчвания, всички предмети, всичко живо и неживо в тази природа излъчва свръхслабо. И тогава физици помислиха, а защо да ни използват излъчвания, свръхслаби излъчвания от лекарства, като можем да ги използваме като информация, а не като материално присъствие в организма, което предизвиква различни странични ефекти. Докато информационна копия действа по същия начин, може би по-бавно, но няма странични ефекти, защото само влиза информация, като, практически като хомеопатично. Сега ще ви покажа точно как правим тези копия. Ето тук, може да видите как става. Намираме сайт, в който има информационни копия. Слагаме диск. Най-обикновен диск, CD. Избираме интересуващ нас препарат. Ето сок нони, например, можем да заменим. Много полезен при жени, които имат дисфункция на яичница, например. Ето видите, свалете излъчване на препарата. Сваляме. Ето, прочетете инструкция, прочели. Изтеглете препарата. И започва изтегляне на препарата. Значи 12 минути на този диск се предава информация. След това, ето аз вече имам един готов диск. Как се използва този диск? Диск се обръща с блестяща страна нагоре. Върху този диск слагаме чаша вода. От половин до един час трябва да мине копия от диска, копия от лекарство да се прехвърли върху водата. След това човек може да пие тази вода и да се лекува. Например, да се засилва имунната система. Така, разбрахме как се случват нещата. Може да се заредят лечебни препарати за всевъзможни стопанства и по този начин и да се лекуват и ягодите и... Както разбрахме и ние самите, ако сложим чаша вода на тези дискове. Колко обаче продължава въздействието на тези дискове? Кога се изчерпва тази информация? Ами, значи след 34 дни отслабва свръхслабото излъчване и тогава ги подменяме. Да. Ако питате защо 34, точно 34. 34 е едно от числата на редицата на по Фибоначи. Един италианец, който изследва размножаването на зайците, установява, че и зайците, броя на размножаването и дори броя на листата на дървото, всичко във Вселената е по тази редица, при която всеки две числа предишни са сбора на следващото. Тоест 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 3, 4, 55, 89 и така нататък. И затова. Както и... А колко време и трябва на водата, за да се зареди от диска? Водата... За да се заради от дисковете, значи предварително се препоръчва дисковете да се изложат на слънце за половин час или един, малко да по този начин се активират по-добре някакси вибрациите в диска. И след това, след половин един час, ако водата стои около един час, да речем, върху диска, би трябвало вече да се заради. Но ние обикновено, когато знаем, че ще поливаме, една нощ преди това ги слагаме дисковете и така. Или поне няколко часа. Освен това, не оставате бидона да стигне празно положение. Не се оставя никога, не се използва до дъно. Винаги се оставя малко на дъното от водата, защото
тази структурирана вода структурира следващата вода, която се добавя, независимо колко какво е съотношението. Дори Ванче, да продължим има, обаче натам, защото малко време ни остана, имаме още неща. Да, нещо доста интересно. В енергийния център на полето има пирамида, която ти лично си направил, и кристали, които сте си донесли от родопите. Те как ви помагат? Значи кристалите се знае, че поради тяхната съвършена симетричност на структурата, те са един вид, един мощен генератор на енергия, като могат допълнително да допълнат и да хармонизират енергията в средата, в която се намира този кристал. И тази година е една позната преди няколко месеца. Да. Тази година е една наша позната, която също се запознахме на тези семинари хоргитално, си правише упражненията дълго време и започна да получава информация. В един момент, докато се разхождаше тук на полето, усети едни лъчи минават през нея и казва, тук е енергийният център на полето. И директно казахме, окей, щом тук, да. И решихме с планински кристали допълнително да видим какво ще се получи, дали ще завихи допълнително енергия или да подсили и по този начин цялостно на цялото поле. Да, друго нещо интересно е, че вие имате пчелен кошер съвсем близо всъщност до насажденията. Как помагат пчелите, Ади? Ами, те са отговорни за опрашването и съответно се увеличава и добива, когато има пчелички наблизо. Затова през целия сезон седат при нас. За сега са нещо като под наем, но предвиждаме да си направим собствени кошерчета. Вие ми споменахте, че обмисляте всъщност да ги направите точно върху енергийния център. Да. Значи, освен за добив, само да добавя, че и формата на опрашените ягоди, плодовете също са много по-добри, по-оформени. Да. Значи, обмисляме още много неща. Едно от нещата е на мястото на енергийния център, някаква съвсем малка къщичка с кошери отстрани, дори ако може вътре да се легне, да се преспи, защото там енергията допълнително и от енергията на пчеличките да се завихре. И се оказва, че много лечебно също може да действа едно такова... Да. Престой в едно такова малко местенце. Допълнително ни тръби също мислим да поставяме с дупки отстрани под формата на спирала под определен ъгъл, както е примерно ДНК спиралата. И по този начин да се завихри. Нали, растения засадени в дупчиците на едни тръби, пълни с почва, с пирамиди отгоре. И между няколко пак една голяма пирамида, защото се знае, че под пирамидите пак. Да, ние сме правили специално предаване подробно в нашето предаване за това. Точно така, Ванче. Аз исках да попитам как само... предполагам, че ягодите са много вкусни, но правили ли сте изследвания след всички тези методи, по които ги гледат, дали са и лечебни? Имат ли лечебни свойства? Ами, лечебни, значи, ако се използва тази технология на IC Medicals, те биха могли да бъдат лечебни, защото във всяка ягода, във всеки плод, около 90% е вода. Тоест, ако ние сложим един от пресен плод върху диск и остане половин час, един час върху този диск, този плод ще поеме тези вибрации. Да речем, ако някой е болен от подагра, диабет или какви там още болести, зареждаме конкретния препарат, слагаме, да речем, една купа ягоди върху диска и след един час тези ягодки ще са поели тези вибрации. Тоест, ако ние почнем да консумираме тези ягоди, би трябвало да има ефект. Да. Защото всъщност всичко е вибрация. Да. Това е теория от повитълността, както го доказва. Всичко е енергия, всичко е вибрация. Ягодата е вибрация, ние сме вибрации и се взаимодействат по този начин. Време да допълня. Да, ти ми спомена, че искаш да кажеш нещо. Да, за дисковете. Значи има препарат, който понижава кръвната захар и също за диабетици е много полезно да си зареждат плодове върху диска, което означава, че няма да вдигне кръвната им захар след консумирането на плодовете. Да. Иначе това, което исках да кажа е, че ние много искаме и даваме цялото си сърце да се свържим с растенията и това да го направи всеки един човек, защото масово растенията се унищожават, а ние без тях не можем дори да дишаме.
И това е нашата идея, наистина хората да си променят отношението към растенията и да се отнасят с любов към тях. Това е наистина един прекрасен финал, едно страхотно послание. Благодаря ви за това участие. И аз ви благодаря, беше много интересно. Продължава и в утрешния ден нашата биоседмица. До края ще ви показваме различни интересни ферми и стопанства с нетипични за нашите географски ширини продукти или пък с нетрадиционни начини на тяхното отглеждане. Сега обаче вижте с кого ще изпием кафето си след малко.